4 основни стълба за успех в бизнеса. Стълб номер 3 – процеси. Как ще доставяте услугите, продуктите на вашите клиенти? Ако имате екип, как ще работите всички заедно като екип за предоставяне на услуги и продукти? Какви инструменти, технологии и системи са ви необходими, за да управлявате успешно цялата структура? Стълб номер 4 – финанси. Как ще следите финансите си? Как ще ценообразувате услугите си? Как ще таксувате клиентите си? Ще искате да използвате бизнес акаунт за вашия бизнес и да държите тези финанси отделно от личните си сметки. Повярвайте ми, колкото по-бързо се организирате тук, толкова по-добре ще бъдете, когато настъпи времето за плащане на данъци. Уверете се, че всеки от тези стълбове е покрит. В противен случай намерете някой, който има опит в този сектор и го наемете, за да ви помогне. В книгата «100 златни правила за успех в бизнеса, живота и любовта» ще научиш основните принципи за успех в здравето, комуникацията, интимните отношения, бизнеса и още много аспекти на щастливия живот.